Днес реши да тествам как Сусамов тахан ще повлияе на кръвната ми захар. Този е органик, без добавена захар. Замерванията ги правя с този CGM, който е вързан към телефона ми. С него следя денонощно кръвната захар. Сега ще се отмеря цялото бурканче колко е. ...282 грама. Сега ще хапна малко, не знам аз колко, и ще измеря колко е останало, да знам колко съм изял. Виждам, че доста хора го консумират напоследък. Аз си взех само заради експеримента и да разбера защо хората толкова много хапват, дали е толкова вкусен. Така. Направо студена халва. ...32 грама съм хапнал до момента. Не е лошо, но е много калоричен. ...233, 50 грама съм хапнал. Сега ще изчакам няколко часа и по-късно ще видя какви са резултатите и ще се включа пак. Така, няколко часа по-късно, след като хапнах 50 грама Сусамов тахан, да видим как ми се отрази на кръвната захар. Замерването ги правя с този CGM, който е вързан към телефона ми. С него се следя кръвната захар. Не съм диабетик, просто ми е интересно как храните напитките влияят на кръвната захар. Тук можем да видим, че кръвната ми захар не мръдна, остана си в една равнина, няма пик на кръвната захар, така че таханите, освен ако някой тахан има добавена захар, може би ще вдигне кръвната захар, но хубавите тахани не повишават кръвната захар.